18 души са задържани в акцията срещу мащабната корупционна схема в автомобилната администрация. Това стана ясно преди минути от брифинг на специализираната прокуратура. За 24 часа в арест е шефът на ДАИ Цветелин Цветанов. При акцията прокурорите са конфискували 400 000 лева, за които се предполага, че са от подкупи. А в имот на близък до Цветанов човек е открит тайник с огромна сума, която може да надхвърли 1 милион лева. Как е действала схемата, казва Георги Георгиев. Малко след 17 часа вчера, в края на работния ден, агентите на спецслужбите нахлуват в кабинетите на автомобилна администрация на столичната улица Гурко. Имаше там на входа полицейско присъствие, беха некъде около 4 полицаи. Имаше 2 цивилни коли, които предполагам, че може би беха на полицията, но друго не видях. Етажът на автомобилна администрация остана отцепен, а през цялата нощ тук бяха преглеждани документи и изнасяни цели кашони с папки. В рамките на разследването на специализираната прокуратура са използвани специални разузнавателни средства и към настоящият момент се събират доказателства. Цяла нощ колегите ми са преглеждали документите и са снимали обяснения и са разпитвали свидетели по този повод. Едновременно с акцията в София, агентите штурмуват и офисите на даяджиите във Враца, Видин, Варна и Габрово. Следват и арести. Най-общо разследването касае корупционни практики. Подкупи са взимани за уреждане на шофьорски изпити и лицензии на превозвачи. Разследват се и случаи за изнудване на превозвачи и фалшифициране на протоколи от шофьорски изпити. За такива злоупотреби още преди 10 дни независимия депутат Георги Кадиев сигнализирал премиера. Част от нарушенията, данък спокойствие за превозвачи, както и искания за тарифи от шефа на ДАИ от мобилните си екипи на пътя. Третата схема е с шофьорските книжки, която може би е най-малка като пари, но е най-опасната, защото всъщност произвеждате ни убийци на пътя. Част от тези фалшиви книжки са издавани на малоимотни, малограмотни кюрди, живеещи в Германия. Има определени изпитни центрове, които са в близки отношения с агенцията. И всеки един малограмотен човек, който има опасение, че няма да си вземе изпита, му се подсказва къде да отиде. Според Кадиев всички нарушения са прикривани на най-високо ниво. За такива злоупотреби са сигнализирали и от бранша. На колко места се вижда, че в петата минута е момче на таблета, в седмата минута е момиче. Не може книжката в момента да се купува между 2, 3 или 4 хиляди лева. Не може да се осигурява едва ли не хотел на хора, които идват от провинцията, да им се осигури хотел, да се идват в определени фирми. От Транспортното министерство обещаха уволнения, ако съмненията се потвърдят от разследващите. Шефът на автомобилната администрация е бил следен от няколко месеца, това обяви премиерът Бойко Борисов. Според главния прокурор Сотир Цацаров, поне на половината от задържаните ще бъдат повдигнати обвинения. Ние от 4 месеца и понеже беше отпуска ръководителя на ДАИ, чакахме да се върне, чакахме да дойдат изпитите, да си оборудвахме стаите, направихме така, че да засечеме готовите тестове, които подготвят. Направиха и операцията така, както трябва. Стана ли ясно дали той е бил шапката на тази цялата схема или е имал някакъв гръб, който е ползвал за сигурност да се извършва тази схема? Ми от няколко месеца наблюдаваме кабинета му, така че знаем за всички каскети, шапки, каквото има.